Специална на млада майка. Вече съм я сложил. Ето я. Малко съм ги напръскал с захарен сироп. Да ги уеднаквя. Така. Пак ще напръскам. Но няма разлика. Виждаме какво правят. Това е роячето. Ето ги питите отвътре. Съжаление още нямаме пити. Бяха направили маточници, но неуспешни. Сега им придаваме майка. Да могат да се реализират и да изкарат зимата. Ще ги подхранваме. Най-вероятно се още напита. За да могат да изкарат зимата, каквото се вика. Това за сега от мен. Чао и до нови срещи!